Започваме с добри новини за хората без работа. Бизнесът е оптимист за 2014 година и е склонен да наема повече работници. Проучване на Българската стопанска камара показва, че всяка трета фирма ще увеличи персонала си. Само 11% са заявили, че може да съкращават работна ръка. В същото време всеки втори анкетиран декларира, че възнамерява да инвестира в развитие и обучение на персонала, което е показател за осъзнаването на ключовата роля на човешките ресурси за постигането на конкурентна способност. 40% от фирмите са готови да вдигнат заплатите на служителите си. Надежда за работа имат много от жителите на силистенското село Айдемир. Тук в региона чужда компания ще започне изграждането на най-голямото пристанище за зърнени товари на България на брега на река Дунав. Инвестицията е голяма, а района разчита на нея, тъй като ще разкрие нови работни места. Ще бъдат осигурени 13 работни места. Разбира се, надявам се наши фирми да вземат участие при самото изграждане на обекта. Безработицата в района е над средната за страната и всяка инвестиция е добре дошла. Предполага се, че в работата на пристанището ще бъде ангажиран и фериботния комплекс, който в момента не функционира. Бизнесът у нас вече е по-благосклонен и да влага пари за обучение на кадри, тъй като намирането на специалисти се оказа трудна кауза в последните няколко години. За съжаление, България на последно място от всичките страни членки на Европейския съюз по разходи на бизнеса за обучение на персонала. Работниците в едно предприятие, които претърпяват някакъв тип форми на обучение през последните два месеца. Примерно средно в Европа това е някъде около 13-14 и повече процента от работещите. В България говорим за много по-ниски нива, порядъка на 1-2-3%. Бизнесът очаква през 2014 година да има ръст на икономиката. Предприемачите разчитат на износа и на новите проекти като Южен поток. Ако мега инвестицията се реализира успешно, тя ще разкрие нови работни места, поне 2500 специалисти и още толкова обслужващ персонал.